Здравейте, сега ще покажа другата нова фигурка на Lego Ninjago. Това е Зейн от Държицо, марката му е JLab Ninja. Това е как се сглобява. Това са всички Рицо, Зейн, Кай, Кол, Джей, Моро и той не знам. Тук е Зейн и картички и тук е много нещо интересно. И добре, хайде да го отворим. Чакайте. Добре, ето ги нещата. По-бързо ги скупяваме. Добре, ще покажа сега, като ги скупя. И така, това е Зейн. И сега ще ви покажа без маска как е. Ето го без маска. И това е всичко и чао.